أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Онези, които харчат своите богатства денем и нощем и дори тайно и явно, те ще получат наградата си при своя Бог и нито страха ще дойде върху тях и няма те да скърбят. Не ще те скърбят. В мюсюлманска общност има различни пера и т.е. различни видове чанди, доброволни приходни дарения или членски внос на членовете в общността. И те са най-различни, за които аз днес ще спомена за една от тях. С милостта на Аллах, в съответствие с това твърдение на свещения Коран, мюсюлманската общност Ахмадия е в челните редици на предлагането на финансови жертви чрез различни форми на задължителни и доброволните вноски. И винаги, когато възникне необходимост, членовете на мюсюлманска общност Ахмадия предлагат финансови жертви, както открито, така и тайно, т.е. анонимно, без да се притесняват, че ще изпаднат в финансови затруднения. И те правят това винаги, когато е нужно и по свое желание. Има много хора, които правят много такива жертви и те не се стремят с идеята да станат известни или да бъдат показни. Има и такива, които се лишават, т.е. лишават своите нужди само и само да дарят на общността в името на Аллах, с цел на общността да бъде в по-добро. Въпреки че много ахмади не са много заможни, те правят изключителни финансови жертви и никога не се оплакват, че има твърде много
финансови редици като членски внос в мюсюлманска общност Ахмадия. Има много хора, които намаляват основните си нужди, дори нуждите на децата си, и вместо това използват тези пари, за да предлагат финансови жертви. Те никога не мислят или изразяват в замяна, че след като са направили финансовата жертва, общността трябва да им помогне в замяна по време на нужда. Те не го правят с тази идея, не се изискват и такива услуги. Ако някога наистина възникне нужда, те много предпазливо изразяват нуждата си и приемат помощ само под формата на заем, който го изплащат като го връщат. Вторият халиф Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад е казал, че инициира схемата на Тахрик Джадид. Той отправи призив към членовете да водят един обикновен начин на живот, което им позволява да правят повече финансови жертви. Има много хора, които живеят в по-богати нации, които водят обикновен начин на живот, и според който може, изглеждайки, че не биха могли да дават голями вноски, но същите тези хора в крайна сметка дават хиляди финансови жертви. Има и хора, които живеят в по-бедни нации и в сравнение с средствата си те също дават много по-голями финансови жертви. Такива хора са истински вярващи и такива, които постигат Божието удоволствие. Аз ще спомена някои примери в някои страни, как хората изразяват своите финансови жертви в общността. Независимо дали са от Африка, Европа, Азия или други части на света, той вижда много примери за хора, които се представят, за да предложат много голями финансови жертви. И не винаги самата сума е голяма, а по-скоро желанието и тежестта, т.е. жеста, която притежава, точно както веднъж светия пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че в един случай, че един дирхам става по-ценен от 1000, е повече от 1000. За тези, които правят такива жертви, Аллах премахва техните грижи и дори увеличава тяхното богатство. Човек от Танзания е казал, че е открил две ползи, тъй като е предлагал финансовите жертви. Едното е било, че богатството му се увеличило, а второ бе, че когато зареждаше магазина си, всичко веднага се продаваше по най-бързия начин. Той каза, че вярва, че всичко това се дължи и е резултат от предлагането на финансовите жертви по пътя на Аллах. Един член от Казахстан, който е бивш военен, винаги е бил страстен в предлагането на финансови жертви, имал голяма страст. Той получавал пенсия и щом получавал пенсията си, винаги е предлагал първо финансовите си вноски от пенсията, която е получавал.
Неговият опит показва, че винаги, когато е предлагал финансови жертви, неговите лични нужди, които може да са били възпрепятствани или забавени, са били реализирани и той беше започнал да строи сграда за своя бизнес, но преди това сградата да бъде завършена, той бе изчерпал всичките си средства, мислеше, че да продаде апартамента си, за да завърши строителството. Обаче не успя да намери купувач за апартамента си. Той се помоли на Аллах да може по някакъв начин да му помогне. И в тази ситуация, след като се е помолил, той намерил купувач за апартамента си и с тези пари построил бизнес сградата. Сега той трябваше да си намери нов дом, в който да живее, тъй като продава апартамента. Но така се случи, че човекът, който купил апартамента, му казал, че апартамента сега не му трябва веднага и той можел да престои още да продължи да живее през следващата година. Той изразил убеждението си, че задоволяването на нуждите му по този начин е резултат от неговите финансови жертви. Един студент по медицина от Грузия бил вдъхновен, когато чул за финансовите жертви, който е дошъл нов в общността, приел общността и така този студент по медицина решил да увеличи своето обещание всяка година, всеки един член, той обещава за Тахрик относно идеята на Тахрик Джадид, обещава, че ще даде определена сума всяка година и така всяка година увеличава своето обещание. Същият този ученик след това също се е вдъхновил от събитието с Хазрат Абу Бакр Зенху, който представи всичко, което е имал вкъщи в името на Аллах пред светия пророк. Затова студентът по медицина дал толкова голямо обещание, че се е притеснил как ще го изпълни. За тази цел той започнал работа на непълен работен ден, като таксиметров шофьор и заедно с обучението си е работил. Той намираше удоволствие в това, защото знаеше, че не го прави за лична изгода, а по-скоро бе само в името на получаването на Божието удоволствие и понякога нямаше достатъчно пари, за да зареди бензин в колата си и затова вземаше заем от баща си, който също изплащаше, като предлагаше своите финансови вноски. Така той успял да изпълни обещанието си за финансовите жертви, които е обещавал. Така той спазва своето обещание, връщайки част от заема и работейки като таксиметров шофьор. Той каза, че аз нямах никакви надежди да изпълня своето обещание. В Германия пише един главен от градовете, че е наблягал специално на финансовите дарения и жертви, особено от страната на младежта. Хората бяха вдъхновени и увеличаваха своята финансова
сума, т.е. обещание всяка година. Някои хора бяха вдъхновени от факта, че някои посветени на живота казаха, че ще посветят цял месец от надбавката си за финансовата жертва и някой видял това и дал голяма сума като финансов принос и след това я удвои на следващата година. След това забелязал, че започна да получава голями договори и предложения за работа. След това той също започнал да води много обикновен начин на живот и предлагал по-голями финансови жертви. Тази идея му харесала, която увеличавала всяка година своето обещание като жертви финансови и той искал да живее обикновен начин на живот, като помагайки по пътя на Аллах с всяка година в повече. Хазур каза, че това ми напомня за едно събитие от Карачи, в Пакистан, свързан с шейх Маджид Сахиб. Той бил предлагал голями финансови жертви и след като се е грижил за основните нужди на домакинството, той е давал всичко, което е имал като финансов принос. И по времето на четвъртия халиф той е предлагал голями финансови жертви в името на разпространението на свещения Коран и другите нужди. Винаги казваше, че единствената причина, поради която работи, е в името на общността и Аллах е дал на общността такива хора, които печелят не за да събират богатство, а за да го харчат по пътя на Аллах. Един студент от САЩ е получил пари от родителите си, за да може да има прехрана. Той си помислил, че може да се храни навън всеки ден, но след това си помислил, че може да използва тези пари по-добре. Следователно той предложил тези пари като дарение за Тахрик Джадид и успял да се справи само като се е хранил вкъщи, вместо навън и други подобни неща можел да ги намали. И той казал, че в резултат на това е постигнал един голям успех. И според неговото мнение е, че на изпитите той е останал един доволен и той също така е почувствал други предимства, след като започвал да се храни малко по-малко и вкъщи и като е спирал да се храни навън. Той каза, че вярва, че Аллах увеличава вярата на когото пожелае по различни начини.
और मुझे जो वजीफ़ा मिलता है इसमें един चंदा देती हूँ और अल्लाह ताला от इसमें Сирия, डालता है А- मेरे तस्वीर Али, पर не, मैंने अली से казва се Али, अली से той е कहा написал голямо обещание, कि मैं नौवाए हूँ но в сърцето си е казал, मैंने वादा че, किया no, अपने че हालात में аз преди Рамазан ще изплатя своето обещание. दिल में कहा कि रमज़ान से पहले मैं Работил е обикновена работа नौकरी करता था कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह नहीं था и която не е била толкова заплатена, но бил притеснен, че аз как ще изплата своето обещание. किया करते थे तो कहते मुझे परेशानी थी Отишъл при менеджера, като го поздравил, तो बहरहाल इसी सोच में एक दिन ये मैनेजर като е казал искам да говоря с теб и менеджерът отговорил, какво ще говорим с теб. बात कर रहा था उसने हाथ हिलाकर मुझे जवाब दिया कि बात करते हैं बाद में कहते मैं जाके कैंटीन में बैठ गया Един човек дошъл и казал, че менеджера ме изпраща और मुझे अपने साथ चलने के и लिए казал, че трябва да ти даме тези कहा пари. तो मैं इतनी रकम दे दूंगा И तनख्वाह का गोशा след като аз видях тези пари, които ги получавам, मैनेजर ने खुद ही मेरे काम की това तारीफ бяха करके парите मुझे उतनी रकम दी същите, които бях और वो обещал, इतनी रकम थी сумата जिससे मैं колкото 3 साल के चंदा अदा कर съм सकता обещал на Тарика Джиит. और इसने ने ये भी मुझे कहा कि किसी और को नहीं बताना ये सिर्फ तुम्हें रकम मिल रही है तो इस तरह अल्लाह ताला अपने फजल से मदद करता है कैलगरी में एक तालिबा है इसने अपने ईमान में मजबूती का जिक्र इस तरह बयान किया कहती है मुझे हर कोई कहता था कि पढ़ाई के दौरान जॉब मिलनी मुश्किल है मैंने बहुत दुआ की और तहरीक जदीद के सफ़े अव्वल के चंदा देने वाले थे उनमें शामिल होने के लिए लिख दिया जो 1,000 या जायद से डॉलर से ज़्यादा का Това са студенти, तहरीक चंदा देने की बरकत से примери на студенти, अल्लाह ताला ने които ऐसा फजल फरमाया въпреки своето затруднено състояние, और मेरे те एग्ज़ाम से отделят और मुझे पैसे भी मिल गए от своите лични средства, които им даряват своите родители и даряват а, बात с- यही है суми लिखते हैं към общността. एक जगह वहाँ के सदर जमात अब्दुल्ला कमारा साहब कहते हैं मैंने अहमदियत कबूल करने И के बाद въпреки това те са फीसदी загрижени चंदा अदा करना да शुरू किया изпълнят своето इस обещание, साल कहते колкото हैं са कि जो हमारा обещали वादा था през उसमें годината. 35,000 फ्रांक की कमी थी तो जब मुकामी मौलम वसूली के बाद वापस आने लगे तो इस नोट के साथ जाने लगे कि इतनी कमी है मुझे कहते हैं बड़ी शर्मिंदगी हुई मैं अपने घर आया तो मैंने जो अपने अखराज के लिए रकम रखी हुई थी वो अदा कर दी कहते हैं कि अगले दिन ही मुझे अल्लाह ताला ने इस तरह रिटर्न किया कि एक शख्स का मुझे फ़ोन आया उसने बताया कि फ़लाँ वक्त मैंने तुमसे काम करवाया था और मैं उजरत दिए बगैर चला गया था और मैं बड़ी मादरत चाहता हूँ इसके लिए Азур разказва пример तुम на क्या चाहते हो други студенти, कहते които हैं मैंने उसे कहा са कि जो обещавали сума इतने सालों के बाद तुम्हें на ये студент, който е обещал तनख्वाह сума, दी която е бил в затруднено मैं तुझसे वादा състояние, करने के बाद но तुझे според उसने मुझे बताया различни начини и कि молене, मेरी उजरत हालात Аллах е намирал начин मुझसे да बढ़कर था улесни своя अल्लाह човек. ताला ने इस तरह कई गुना बढ़कर कहते हैं मुझे अपने फजल से नवाजा और मैं समझता हूँ कि सब कुछ चंदे की बरकत है सेंट्रल अफ्रीकन Един रिपब्लिक के друг човек разказа, че राष्ट्रपति ईसा в जरदारी ежедневието си имах много проблеми कि मेरी ज़िंदगी में बहुत से मसाइल थे и हालात में веднъж в една реч अल्लाह से чух, मदद की दरख्वास्त करूँ कि че चंदा तरीके दी और अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी करने के हवाले से तकलीफ में човек като дарява в името на Аллах एक महीने से примерно един थोड़ा дирхам, बढ़ाकर वापस करता हूँ Аллах कहते го मैंने कहा увеличава ये दफ़ा многократно. कर लेता हूँ उसी रोज़ से चंदे की अदायगी शुरू कर दी और अल्लाह ताला И един приятел, ऐसा करता है който е работил तुर्की के एक ताजर ने в, एक डायमंड का कारोबार който е बил от करता था Турция, अपनी कंपनी में ले लिया той ме взе да मुझे работя при него. अल्लाह ताला के फजल से Аз अपनी преди दावत देते थे нямах пари सवारी की дори गाड़ी да भी दिया देते थे поправям своя मुझे мотор, सिर्फ ठीक कराने के पैसे नहीं होते थे но сега мога да кажа, че от няколко дни след सिर्फ като यही नहीं работя जो गरीब मुल्कों की बात है и जो това यतीम е само लोग हैं उनका съм усетил हर जगह от तकरीबन благата, हर от जगह смисъла, ये नज़ारे देखते हैं който съм дал един जो дирхам и Аллах ми го एक महीने връща से с अल्लाह една ताला के फजल से काम почтена करना चाहते हैं и इस तरह заплатена работа. नज़ारे देखते हैं अल्लाह ताला उनके कोई नज़ारे दिखाकर कि आप अमीर मुल्कों Аллах में रहने वाले हैं या गरीब मुल्कों में
преобръща хората, които даряват в името на Аллах с техните сърца в едни вярващи и ги прави непоклатими. सेक्रेटरी तारीख जदीद अमेरिका के उन्होंने लिखा कि डेलस जमात के खादम कॉलेज में वालदैन से लंच के लिए पैसे मिलते थे। कहते हैं कि मैंने सोचा उस नौजवान ने Примерът е на един студент, който खाना खा सकता हूँ, ये е обичал да се храни навън и да прекарва времето навън. के जीत में शामिल हो गया Но така той е казал, че моите और खुद मामूली से सीरियल वगैरह моя успех не е бил толкова добър и си казах, че защо аз не взема участие в Тахрик Джадид с някаква част. और मैंने जिस И мога да кажа, че с една малка част за участие Аллах е преобърнал моя живот, като увеличи успеха, खाना होता है जिसके ईमान को बढ़ाए успеха на обучението ми. बेहतरीन फैसला था। И освен това, अल्लाह ताला की खातिर कुर्बानी की аз съм усетил една промяна. В Белгия една жена е написала, फिर बेल्जियम है, किसी ने अपनी कुर्बानी के बारे में लिखा, एक खातून है търсих си работа, की लाश में थी, къде ли не, с месеци наред. खास पे नजर रखी। Но навсякъде отговор е идвал, че тъй като нямам опит, कहती हैं не мога да бъда назначена на работа. जहन में आया कि अगर И аз се помолих на Аллах, че Аллах अल्लाह की खातिर отдалечи моите трудности и ми дай улеснение और मेरी जो मुश्किल в моя живот. से निकाल दे। И само няколко дни минаха. उसके बाद मैं चंदे में Аллах направи така, че जाहिद रकम दे दी। тази жена е получила थे много бързо работа от място, където е била попитала. कि जहाँ उनकी दिली तमन्ना И това е само फासले पर ही जगह थी। за една малка част, която е участвала в Тахрик Джадид. इस तरह के बेशुमार वाक़यात हैं जो अल्लाह ताला लोगों के ईमान को मजबूत करने के लिए दिखाता रहता है और इसके बाद उसको देख कर फिर दूसरों को भी जब पता Някои хора са такива, कुर्बानी की रूह पैदा होती है। но Аллах е заповядал, че всички да жертват по свое желание в името на общността. शायद है कि सिर्फ कुर्बानी करने वाले हैं, ऐसे ही हैं जो छुप के कुर्बानी करते हैं और ये कहते हैं इसका किसी को पता ना लगे। बल्कि बाद इस तरह के हैं, एक जगह सेक्रेटरी माल ने लिखा, वहाँ के मुरब्बी साहब ने लिखा कि मैंने लेटर बॉक्स खोला जमात का मिशन हाउस के सामने, तो उसमें एक लिफाफा पड़ा हुआ था, उसमें 1,000 यूरो था और लिखा था तारीख ईद का चंदा है और नाम पता कुछ नहीं था। फिर सेक्रेटरी माल साहब ने ये भी लिखा Един член на общността हज़ारों की कुर्बानी की, е отишъл в джамията बस आपको पता и е оставил на мисионера един плик с 1000 евра, नहीं करना कि मैं но не е написал името си на този плик कसम के и той е пожелал да остане анонимен изцяло. Това не е примера само на един човек от общността. Такива хора са много, които даряват и не искат да бъдат споменати. Те искат да останат изцяло анонимно и те го правят с цел само и само да достигнат близостта на Аллах и Аллах да им помогне с своята сила по-бързо. जबकि हर तरफ लोग अपनी ज़ाती ख्वाहिशात को पूरा А тези жертви са желание и страст за едно състезание от държава към една друга държава, град към друг град, с кое място и позиция е на първо място, второ и трето, четвърто по подред на финансови жертви в общността. दिखावा की तरफ मायल है दुनिया और ख्वाहिश होती है कि हमारा ये Това са много хора и не всички могат да ги спомена, които са безброй примери, оставайки анонимни в своите дарения. Както днес всички знаете, започваме с съобщаването на новата година на Тарик Джадид. Аз днес ще я съобща и ще обявя.
И затова е първата петъчна проповед от Тарик Джадид от този месец. Това е една голяма богословия, която Аллах е направил така, че в целия свят днес мюсюлманска общност Ахмадия е една взаимна и една задружна общност, която всичко е постигнала чрез удоволствието на Аллах и финансовите жертви на своите членове, без никаква друга помощ. И аз сега, която произнасям проповедта днес, много хора я слушат от вас, но общността проповядва, че това е единствената общност, която се движи чрез своите дарения от членове. И това е с цел и идеята е само да задоволим желанието и близостта да достигнем на Аллах. Това е благодата на Аллах, че днес членовете на мюсюлманска общност са наистина тези, които харчат своето богатство през нощ и през ден. Ахмадите на практика правят финансови жертви денем и нощем, защото мюсюлманска общност Ахмадия се е разпространила в всяка част на света. И по целия свят ахмедите правят финансови жертви. Докато изнасям проповедта си, в някои части на света е ден, а в други части е нощ. Но всички слушат проповедта ми като обединен народ. Това е, което отличава мюсюлманска общност Ахмадия от всички останали, и тази страст към финансовите жертви е постигане на удоволствието от Аллах и е в основата на прогреса и успеха на общността. Докато този дух съществува, Аллах ще продължи да благославя тази общност. Много примери, които съм представил, са на нови ахмади и младежи най-вече. Така Аллах продължава да установява този дух денем и нощем и до ден днешен. И винаги трябва да помним, че тази ера на обещания Месия, алейхиссалам, е да разпространява напътствия и истина. Аллах е създал тази общност за да доведе ученията на светия пророк до завършване и да ги разпространи по целия свят. Приключваме 90-та година на Тахрик Джадид. Те са по редици, като офис 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И с помощта на Аллах тази година мюсюлманска общност Ахмадия е събрала близо 18 милиона паунда само от Тахрик Джадид, т.е. от едната
финансова жертва, която е предложена. Те са няколко вида, т.е. от единия вид са близо 18 милиона паунда в рамките на една година. И 90-та година от Тахрик-и-Джадид е приключила и обявявам днес началото на 91-та година от днес. През предходната година общността е събрала и днес близо 1 милион паунда в повече от със сравнение от миналата година. И това е въпреки трудната финансова ситуация в света и инфлация. Позициите на страните според техния принос и място са въпреки че разликата им е много малка, на първо място като държава, която е дарила най-много, като страна, която е дарила най-много финансови дарения, на първо място е Германия, второ място е Великобритания, трето е САЩ, четвърто е Канада, пето е източните страни и шесто е Индия, седмо е Австралия, осмо Индонезия и пак част от източните страни и десето е Гана. Също има значително увеличение на процента на тези, които са участвали в Тахрик-и-Джадид и са предложили финансови жертви и позициите според процента на участниците. Сега това е на участниците. Първо място е САЩ, като брой на участвали през годината. Второ място е Швейцария, трето е Великобритания, четвърто е Канада, пето е Австралия. Някои други страни също са пример за споменаване. Това са като Бангладеш, Нигерия, Холандия, Австрия, Франция, Швейцария и страна от Близкия изток. Това е въпреки трудностите, с които се сблъсква Бангладеш, Пакистан, дори някои ахмади се сблъскват с примерно с различни вражди, като на ахмадите домовете са били изгаряни, ахмадите са били бити и гонени. Резултат, че се моли за облегчение в настоящата ситуация и в Бангладеш. И रिपोर्टें अभी नहीं आई बुकीना फासो के बाद इलाकों की रिपोर्ट्स नहीं आई वहाँ के हालात ख़राब हैं 50 000 души са новодошли в участие, са участвали в този вид дарение Тахрик-и-Джадид, което е доста голям напредък за общността. Азур изброява различните градове в Германия като първо място от страна на дарения. Като Хамбург, Франкфурт, Грозгров, Висбаден, Дармштадт, Манхейм и други. В Великобритания, Исламабад, Бетул Фату, Масджид Фазел.
Бетулесан, फिर बैतुल फतूह, फिर मस्जिद फजल, Фанхам. फिर हर्ट्स मिडलैंड्स, बैतुल एहसान। और 10 बड़ी जमातें जो हैं उनमें वूस्टर पार्क नंबर 1, फारनहम नंबर 2, इस्लामाबाद नंबर 3, साउथ चीम, वॉलसॉल, एश, जिलिंगम, ब्रेडफोर्ड नॉर्थ, यूल, ऑल्डरशॉट साउथ। Азор изброява и местата в Америка, като Чикаго, मजमूई वसूली के लिहाज से Делис, एशिया की जमातें मैरीलैंड नंबर 1, फिर नॉर्थ वर्जीनिया, लॉस एंजलिस, Джерси, सियाटल, शिकागो, डिट्रॉयट, साउथ वर्जीनिया, डेलस, सिलिकॉन वैली, ओशकोश नॉर्थ जर्सी, ओशकोश, फिर नॉर्थ जर्सी, както и в Канада, बोस्टन, सेंट्रल जर्सी। различните страни и техните градове като वसूली के लिहाज से позиции на अमारात में дарения. लेक वेवॉन, फिर कैलगरी, ईस्ट विलेज, ब्रैम्पटन वेस्ट, वैंकूवर, टोरंटो वेस्ट, ब्रैम्पटन ईस्ट, टोरंटो। काबिल ज़िक्र जमातें जो हैं, अमारात पहले अमारात थी, अब ये जमातें हैं। जमातों में हैमिल्टन माउंटेन नंबर 1, फिर एडमिंटन वेस्ट, फिर एदिका अहमद, फिर हैमिल्टन, ब्रेडफोर्ड ईस्ट, ऑटवा वेस्ट, ऑटवा ईस्ट, मॉन्ट्रियल वेस्ट, रेजाइना मॉन्ट्रियल ईस्ट, मार्कम, राइडन, Както в Пакистан, Лахор, Крачи, въпреки тяхното затруднено състояние и проблемите в Пакистан, कराची। тези хора не спират да даряват своите финансови възможности за общността. मुल्तखिल तरक्की है। जमातें इसमें कुर्बानी कर रही हैं, बावजूद ये है कि मुखालफत अपने अरूज पर है। लोगों के Това е, че хората напредват в своята вяра, увеличават своята вяра, стават твърди в своята вяра, увеличават своя бизнес, финансови възможности, ежедневие като проблеми. Те намират बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ जो अच्छे कमाने वाले थे वो नकल मकानी करके बाहर भी चले गए हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने काफ़ी мир и спокойствие, като виждат, че Аллах помага на такива хора, които даряват по неговия път. पाकिस्तान की शहरी जमातों में ज़िली सतह पर कुर्बानी करने वाले अजला जो हैं वो फैसलाबाद, गुजरात, गुजरांवाला, सरगोदा, उमरकोट, हैदराबाद, सियालकोट, हाफजाबाद, कोटली, आज़ाद कश्मीर, खुशाब। और वसूली के अतबार से ज़्यादा कुर्बानी करने वाली पाकिस्तान की शहरी जमातें दारुल ज़िक्र लाहौर, अल्लामा इकबाल टाउन लाहौर, बैतुल फजल फैसलाबाद, अजीज़ाबाद कराची, मुगलपुरा लाहौर, गुजरांवाला शहर, कोयटा, लोधरा, रहीम यार खान, करीम नगर फैसलाबाद। छोटी जमातें जो हैं उनमें खोखर गरबी, गोट शरीफाबाद, चुंडा, सांगड़, खारियाँ, बदीन, पिंडी भागो, दारुल फजल कुनरी, खैरपुर और चकवाल। इंडिया की 10 बड़ी सूबा जात जो हैं उनमें केरला नंबर 1 पे, फिर तमिलनाडु, फिर तेलंगाना, ओडिशा, कर्नाटक, जम्मू कश्मीर, पंजाब, बंगाल, महाराष्ट्र, दिल्ली। और 10 जमातें जो हैं उनमें हैदराबाद नंबर 1, फिर नंबर 2 पे कादियान, फिर कालीकट, कोयम्बटूर, मंजरी, मेलापालम, मंगलोर, कोलकाता। Азор изброява и в Австралия градовете, които са като позиция на дарение. मार्सडन, मेलबर्न, बैरविक, पर्थ, पेनरिथ, एडलाइड वेस्ट, मेलबर्न, Нека Аллах приеме жертвите на даряващите, които са предложили финансовите жертви,
Аллах да ги благослови, тяхното богатство и техния живот. Аллах да им даде да изживеят живота си по най-добрия начин, да намерят насладата на очите си в своите потомства и оставят наследство със своите добри дела и да могат да продължат да нарастват в своите дарения и жертви с връзката си с Аллах, не спирайки. Амин. Азур казва, че сахабите са били най-напред научени, че докато не напреднем, не харчим от онова, което не е любимо, няма как да напреднем в нашата вяра. Тези хора, които мислят, че вратата им е затворена и са оковани вериги, нека знаят, че това е вратата, която е отворена и могат да влезнат, като сами ще усетят и ще видят, че Аллах съществува и Неговите думи са истина и Аллах говори със своя човек и това е напълно истина и че тези жертви финансови жертви могат да променят наистина човек. Нека Аллах направи така, че да напредваме в всяка стъпка, която е свързана с Аллах, за да бъдем истински мюсюлмани и вярващи. И по-бързо общността да бъде да напредне с своите добрини и да продължаваме да гледаме добрините и благата на Аллах в общността. Нека Аллах направи по-скоро да видим този ден да възтържествува. Аллах да дари всички жертващи хора, които са жертвали своите финансови жертви и да ги направи част от своите наследници. Амин. След намаза аз ще ръководя покойни ще направя две молитви, дженазе намаз, т.е. две молитви на покойници, които единият покойник присъства, а другия не. Първото е на Емине Чакмак Сахиба, съпруга на покойния Мубарак Сахи. Тя е родом от Истанбул, в Турция, където е приела Ахмадия. Тя е била една много скромна жена. Тя беше първата Ахмади жена в Истанбул. Тя лично сама го е написала, че аз съм била първата Ахмади жена в Истанбул.
Тогава тя помогна на майка си чрез спомагателната организация на жените в Ахмадия в Турция и по-късно четвъртият халиф я повика в Лондон и възложи задачата да преведе свещения Коран на турски език и по-късно тя посвети живота си на службата на Ислама и се закле да остане в тази служба до последния си дъх и тя е била първата жена съдържана и пожелание, което успя да изпълни. Тя успя да преведе и друга литература и книги на турски език. Аз се моля Аллах да й даде прошка, милост и да издигне нейната позиция. Тя беше една добра жена за пример. Аз съм се заклела и обещала, тя е написала, че до последния си дъх ще служа на общността. Тя е превела и Корана и още много литература. Нейният зет ми писа, тя е харчила всичките си пари в името на Аллах, само и само хората да имат файда, да чуят и разберат, че истинското слово на общността е наистина. Бива е редовно в своите молитви, в тъджуд, в четенето на Коран и винаги е казвала, че ние много късно сме приели и съгласили с имам Махди и винаги е трябвало и каза, че че тя имала връзка с халафът. Нека Аллах и даде добро място в рая. Второто погребение е на Махмуд Ахмад Аяс от Норвегия, който наскоро почина. Той е оставил съпругата си и сина си. Той е служил на общността. Служил на общността в различни сфери и качества. Включително бил е секретар по външните работи и като действащ президент. Той имал е силна страст като читател на общността, на литературата в общността. Той бе много добър човек, мил, живеел е един скромен начин на живот и е бил скромен човек. Редовно е отслужвал молитвата и изпълняваше други свои задължения, които са били религиозни. Бил един смирен човек. Неговата скромност бяха едни от основните му качества. Бил е добър характер. Нека Аллах да му даде опрощение и милост и добро място в рая. Амин.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر